Добре дошли в Килифаревски манастир. Манастирският комплекс Рождество Богородично е разположен на десния бряг на река Белица, на юг от град Велико Търново, в близост до град Килифарево. Манастирът е основан през 1348 година от видния български исихаст Теодосий Търновски с подкрепата на цар Иван Александър. В скоро време и поради специалните грижи на царя, Светата обител се превърнала във важен книжовен център на Търновското царство. В манастира пишели книги, превеждали жития на български, гръцки и сръбски светци, богослужебни книги, византийски хроники, съчинявали сборници. Така възникнала известната в българската книгопис Килифаревска школа. Когато турците завладели Търново през 1393 година, манастирът бил разрушен и опожарен, и задълго останал необитаем. Едва през 1718 година в подножието на стария манастир издигнали сегашния Килифаревски манастир. Днес светата обител е трансформирана в женски манастир. Игуменката на манастира посреща поклонници и туристи и сред безброй разцъфнали цветя разказва за духа и славната история на Килифаревския манастир. Елате и открийте Килифаревски манастир Рождество Богородично. Импакт тур. Просто приключение.